What the hell? No, no, fuck! Everything all right, baby? This is Freddy's. It's Joe. Henry there. Hey, Joe. Nah, Henry ain't here. Shit. But Luca's looking for you. Hold on a sec. Barbaro, where the hell are you? I'm home. Listen, Vito just got pinched. That's why I... Already? Shit. All right, shut your mouth and listen. You remember that thing that Vito did with the gas stamps, right? We just heard that somebody decided to squeal. Who was it? Some guy who works at the gas station in your neighborhood. I'll kill the fuck. No, you won't. You're just gonna send him a message, for now. Let him know who he's fucking with. He ends up in a wheelchair, fine. But don't kill the guy. That's heat we don't need. Got it? Yeah, I got it. You better. Come by the bar when you're done. Fuck! God damn it. Where the fuck are my pants? Айде, да действаме. Джо доста ядосан. Айде да се обличаме. Чай вие, кое е на Джо официалното облекло? Не официалното ми, това, което си му е от играта, нали? Мисля, че беше ето това. Риската, тая шарената. Чудесно, взимаме, обличаме и отиваме да вършиме задачи. То, който е виновен за това, че Джо, че Вито е в затвора, е някой... А, е та сган, проклета. In your dreams, pal. More like my nightmares. Добре, добре, тия двамата, вместо да се фанат, що ни тегли една целувка, е така да остави да мисли цел живот какво става. Ами се хапат само. Ето, аз не бих и теглил целувка. Така, взимаме една кола. Колата на Джо. Е много интересно сега изведнъж с Джо да движиме. Няма, аз толкова време го имам това DLC, бях си го купил, защото аз чакам промоции. По принцип има от време на време, така по Коледа или по Великден, се случва да пуснат някакви промоции и аз си преглеждам DLC-тата тогава, съответния, нали, лънчър, който имам, дали ще е Uplay или Steam в този случай, и веднага ако видя нещо интересно и си взимам, ако е така на 50% намалено. Добре, не знам какво взема, я вземе то таралясник. Айде с него и да действаме. Отиваме към, явно към бензиностанцията. Вито в момента е затвор, нали? Ние вече минахме този епизод, аз го минах. От как се замисля, нали, преплитанията между Joe's Adventures и основната мисия, може да се получи един брутален, много як епизод в части. Е така, примерно като се отрязват кът сцените, докато Вито е в затвора. Да се напасват с тези, които са действието на Джо, неговите мисии е тук. Би било много готино, аз началото така се замислих, но понеже не съм ги играл, си викам, няма смисъл, просто ще отнеме страшно време и някои от хората, които го гледат, си казват, какво става, не мога да го разберат, примерно. Ще бъде много странно, ще бъде неразбрано както трейлера на Мафия 2 при години. Не знам дали си спомняте, чува се дали да го пусна някъде тук, дали ще го намеря, то ще го намеря, ама може би по-натам. Имаше един много готин трейлер, зимен, където Вито отива в черквата с майка си и след това мафиотите го взимат, нали, там и се смеят нещо, обаче атмосферата изобщо и трейлера беше страхотен, както имаше и кът сцена с Етоа, където говори при малко Джо по телефона с него, една много така готина кът сцена, но нямаше ги тия неща, са ги отрязали в играта, няма ги, не знам защо, може би сеща за какво става дом. Ай, ела тука ти, ела да виж ти кой ще правиш на идиот и ще вкарваш затвора, заради тебе влиза в затвора мой човек. We need to talk. Sound good to you? Ah, shit! Ей, топа избега, аз пък така паркирах, че не е истина. Трябва да го хванеме. Айде, тичай, бе. А, добре. Аз пуш паркирах на друго място, обаче колата ми е тук. Айде, качвай се бързо. Добре, трябва да го настигнем, обаче не трябва да го убиваме. То ония казвам. Как се казваш ония, бе? Аз му забрах името. То с грозноватата физиономия. Въобще не се сетих, забравих. А той каза, нали, да не го убием, обаче мога в инвалидна количка го оставим. Така, тук естествено ще има камиони. О! Let's try this again. It wasn't me. I swear I will stand. Please, please, it wasn't me. I didn't say nothing to nobody. You gotta believe me, it was Stan. He's the one who brought the stamps, I swear. Sorry, pal, I heard that one. I ain't lying. It was Stan who told the cops, not me, I swear! Please, please! Alright, let's pretend I believe you. Where's Stan right now? His shift just ended. He's heading straight to the train station, catching the 5 o'clock to Brooklyn. Ain't coming back till he has to testify. You know what's gonna happen if you're lying to me.
Да, и така, хубаво, добре. Разбрахме каква е работата. Май, това нашия човек е его е уплашения и отчаян работник на бензиностанцията. Явно не е виновен, явно той е сменил човека, който е отговорен за това, че е издал Вито и че е влязъл в затвора. Да, явно е заради някаква контрабанда. Те си пласират там явно някакви неща. Масла ли, не знам, документи или не знам какво точно, не го хванах. Но сега ще го намериме. Той ще му дадем един страхотен урок. Един страхотен урок, юморучен, разбира се, най-вероятно така ще бъде. Не трябва да го убиваме. Не да го убиваме, естествено. А къде той? Той е доста далеч. Аре газ! Газ, Джо! Go, Joe! Мафия 2, като се купих при години и като почнах да игра, бях впечатлен от големината на града, пичове. Но в момента, вие може би вече сте гледали, но в момента, ако видите картата на Мафия 3, ще паднете просто. Нещо уникално, мисля, че беше на 10 района. Страшно дълги улици. Не знам дали е по-голяма от тази на GTA 5. Може би няма да е. Ето трябва да го изпревара тук, защото се нацепа в някой скот. Ох! Добре. Чукна го леко, нищо не ми каза. Аз имам таймер ли, бе? Я кай честно. Я газ тога. Газ. И Мафия тройката ще бъде много голяма. Още няколко дни. Леле, направо не знам какво е днеска. Е 6 или е? Не, 5 или е? Да, 5. Не знам какво беше днеска. Оп. 5 е 5. Абе, какво беше днеска? Както и да е. На 7 излиза. Лошото е, че 7 е петък. Пулсар най-вероятно им ги докарват тогава и те вече ги раздават в следващия работен ден, може би, което ще означава понеделник. Което е кофти, затова утре ще им се обада и ще им кажа, вижте какво пичове. Батко ви не издържа, му се играе Мафия 3, ама до болка му се играе. Заредил си е хладилника с монстъри сини, заредил си е с всякакви слънчогледови въстъчени изделия, ядки и иска да седне и се разбие да записва. Така че да отида в някой офис да си ги взема. Да не остане така. Добре, хубаво. Трябва това е. Гара ли е? Гара е. Ай влизаме тук и виме какво ще става. Hey, Stan! Where you going? Shit! Ето го бе. Ела. Ей, в тази игра за първи път усещам, че трябва да гона някой, което е много странно. Чувствам се като един асасин. Скачай там. Охо, даже и подскача, бе. Аз това досега не съм го виждал. Ох, извадих пистолет, не трябваше. Прибирай го, че попищат тия. Добре, сега ще го настигнем евентуално тоя пич. Че да видя дали има някакъв друг начин да не се качвам и просто заобикалям. О, няма друг начин, да, няма. Защото подскачането тук от това на това по-бавно е. Сега ще видим, мога да настигнем. Той влак сигурно сега ще тръгне, разбира се. Какъв ни е късмет, естествено. Ох, бе! Какво правиш ти, бе? Ей! Леле, ще те побъркам. Качвай се, Джо. Много е детално. Влаковете, композициите, буфери, това, онова, всичко е направено страхотно. Релсите също. Обаче в Assassin's Creed Syndicate там релсите са много яки. Жалко, че в Syndicate нямаше толкова много възможност да се наслада изобщо на влакова така емоция. Постоянно да си по влакове и такова. Но какво се прави сега, нали? Такъв е живот. Такива са игрите. Дава ти малко, за да чакаш много повече. И да плащаш още повече. Оха! Мерси, господин. Мерси. Ела тук. I want you to listen real careful, Stan. Leave town tonight. And you ain't gonna come back. Fine. But it ain't gonna make a difference. What the hell's that supposed to mean? Nothing. You got yourself 9 good fingers left. You wanna make it 8? Somebody else. Somebody who knows about a lot more than just the OPA robbery. DA says he's gonna take down everybody. The DA's gunning for you. He's gonna take down your whole operation. Who is this guy? No idea. Oh! I heard the cops. The cops are keeping him safe somewhere. Guess I wasn't important enough for that. You're not. Remember that. Now get your ass up. We got a train to catch. Добре. Хум. Трябва да се обадиме на Лука. Лука беше ония грозноватия тип.
А как ще му дадем обаждане? А, трябва да отиваме на телефона. Я се качиме в тази братмичка. Ле, няма ли по-хуи коли, бе? Къде си ти от DLC-тата? Направо ще откача. Леле, батко! Нещо ми се бъгва, аз предишен епизод май си го споменах. Бегайте от тука, бе! Предишен епизод нещо споменах за това, че исках си изтегла един такъв пакет с... А, его телефона, бе. Какво правя, бе? Един пакет с едни по-бързи коли такива. Те явно ще стоят в гаража постоянно, но са много готини. Аз съм е карал едната, уникална е, но не мога. Багясал се целият Windows, всичко е заминал. Айде да се обадим на Лука. This is Freddy's. It's Joe. Let me talk to Luke. Sure. Hold on. He's right here. It's Barbaro. Joe, it done yet? Yeah, it's somebody else. What do you mean? Grease Monkey said the DA's got somebody else. Somebody who's gonna take out the whole operation. Fucking Mazzio. I knew it. Who the hell's that? Richie Mazzio. They picked him up last month. Guy's a retard, but he could put us all away. Fuck! All right, listen. You're gonna find out where they're keeping him. I don't care how. When you do, you make sure you don't talk to nobody ever again. Got it? Yeah, I got it. So did you hear from Vito? Just worry about Mazzio. We'll take care of Vito. Добре, не, тия ще се грижат за Vito, ние сега имаме друга задачка, да скачаме и изчезваме. Той е глупав трафик тук, не знам как ще се обърна, но ще успеем. Успях. Така, господин полицай, какво правите вие? Тук има някакъв полицай. Разхожда се, да, нищо не прави. Добре, аре, газ, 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 газ. Кара ми се. Ей, как ме яд. Трябва да има определени моменти, когато да няма полицай, така да отпуснеш гъста и да се спукаш, е така, да усетиш и тази кола до каква степен. Обаче хубавото е тук, че така е направено, че като караш по-бързо, нали, усещаш вече един страх, защото нацепиш ли се с тази кола, някъде е челно, заминава, умира герой. Затова е много рисковано да караш много бързо. И затова пак казвам, трябва в игрите да има опция хардкор, не просто нормал, т.е. easy, нормал и хард. Трябва да има хардкор. Е, това е цялата работа, обаче няма. Не знам за кого ги правя така. Ама... ще видим. По-натам живот и здраве може да има. Аз помня... Diablo 2 е хардкора. Diablo 2 не знам дали го помните, World of Destruction. Фу, майко, това колко съм го играл, е то на хардкор. Там имах такова... много бях мотивиран да направя 99 лева в българския сервер, то на хед-офа. И това бяха някои дълги месеци. Първият път ми открадваха героя, 93-4 лево го бях направил. След това... но никога не съм умирал. Не съм умирал с хардкор герой, който пази го като очите си, честно ви казвам. И направих накрая първи 99-ти на хардкор. И общо взето там сложих края на дявол. А, качи се, бе. Ей, чакай, бе, аз съм толкова разсеян, само глупости говоря и всъщност не мисля върху мисията. Те трябва да ги проследя просто. Само дано не ги блъсне някой, защото тук така карат, че нищо чудно някой да мине и да ги отпука едно хубаво. Добре, аз може и да ги таковам, да ги следа пеша или те ще се качват в кола. Най-вероятно ще се качат в розовата. Хубаво, пичове, тръгваме. Аз направих един провал, доста близо се доближих до тази кола, затова започнах направо от начало, няма смисъл да го атакуваме. Няма смисъл да го виждате. Трябва да съм наистина на разстояние от нея. Аз, разбира се, като един безсмъртен, директно скачам и отивам наблизко, но както и да. Сега ще караме по-бавно. Това, което ми прави впечатление, е, че колата е розова. И това, че колата е розова, отличава, нали? Отличава... показва, че героите са... в смисъл, главни герои е такива, изобщо в мисията, те карат някакви такива по-газарски коли, нали? Не карат като просто смъртните, като Vito, като... Джо е такива бракми, като всички останали хора. Ами карат някакви по-такия хубави. И мен сега ми е тръпка да влезе в тази кола, защото да я подкарам. Тя е някаква друга така газарска е, готина е, обаче не мога. А как?
Добре, тия господа. Той е също като нас такъв. Той не е бот. Това е хубаво. В смисъл, той е бот, обаче не се държи като ботовете. Не кара така бавно и такова. Има си цел и заобикаля абсолютно всичко и не му пречи просто. Което е хубаво. Много ще ме кефи, ако тая игра имаше мултиплеер. Е така да може да си влезеш в един фрирайд. Просто си правиш примерно по 4-5 човека бандички и да се пуцате така. И да бягате с тия коли, ще е много готино. Пукане на гуми такова. Нали? Ще е страхотно. Защо не го направиха? Бе? Сега ще видим тройката, какво ще има. Едно в тройката има някакви нови неща. Аз силно се надявам наистина да има хардкор мод. Като в Far Cry Primal. Защото ако има, ще бъде един път просто. Е, точно тук ли трябваше полицай да дойде? Да се покаже, имам предвид. Добре, екатерим е славно и плавно байра. Аз искам да отпусна на гъста, защото той ще ми попречи. Колата отпред е доста бърза и с 40 само не мога. Не, няма да отпускам, защото ще ме подгоня. Тук е много красиво, е леле, къв е кеф, хора. Та игричка, верно, ако беше на 3D направо. Сега като гледам този снежец и отвън, като знам, нали, едно есен от колко студено и сега мисля отида до магазина си купа биричка. Много ми се пие биричка. Аз днеска направих в фитнеса много тежка тренировка и по принцип е така, като направя някаква много тежка тренировка, рязко е така ти се отпушва глад, нали, за... В смисъл глад като глад и отделно ми се допи яко биричка е така изведнъж и затова после мисля да отида. Така, тук какво се случва? Тук ни изкача някакъв таймер, който не ми харесва. А, да, ето, сега изчезна таймера. Просто таймера явно е за това, че сме много близко до колата и трябва да се отдалечим, защото те почват вече да се усъмняват. И да, колата стигна до място, след което аз ще отида си взема биричка сигурно. Ако това е към финала на този епизод, нали? Защото на Джо не знам колко са епизодите. Мога да ги проверя в интернет, просто вие за мога да си подготвя тъмнейлите, защото аз по принцип като правя епизоди, гледам си направя първо тъмнейлите да са ми готови, защото даже по-натам мога да направя един урок такъв за тъмнейли да видите. Има много такива тънкости с една програма, където може да си ги правите много лесно, да си ги подготвяте и въобще не губите време да се чуете кое, как, що и какво. Така, добре, май стигнахме. Я караме по-бавно. Тъкъръка, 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 цъкъръка. Добре, стигнахме до място. Я го вие на картата. О, това е много готино. Това някой път трябва да си го разгледам. Обаче е тук, ама има някакво място друго, къде трябва да отидем. Нали? С колата ли ще ходим или без? Трябва да намерим друг вход завътре. Добре, хубаво, оставяме тук колата и да се разходим просто. Е, тук има... О, виж какви хубави стълбички. Страхотно, невероятно. Е, тук определено си е супер готско. Много ме кефи. Я, вижте какво е приятно. Аз не знам тия нашите хора плуваха ли, май не можеха. Значи от тук сега ще заобиколиме, добре. Да, много ми харесва ето както игра нещо, което не съм играл. Защото основните ми съм ги играл, обаче това не съм го играл и сега нещо ново има кефи, но... Shit. I told you to dress warm, didn't I? Hey, I'm wearing the same damn thing as you. It's just that I'm standing out here, while the canaries in there are all nice and warm. God bless the criminal justice. Добре. Добре, тръгваме. Така, един по един трябва да се освободя от всички тия господа. Може да стане много внимателно, ето така. Хоп. Леко, бавно, внимателно. Те са много. И те държат свидетела, майк. Там има някакъв свидетел, който трябва да намериме. Аз опитах да стрелям и такова, обаче се стана мазал и викам дай пак, дай на ново, сега няма смисъл да е от такова. И добре, първо трябва да заобикува някъде от тук. Там има още един господин. Чай да видим къде е. Ето го, ето го. Ето го, чай да видим. А така, приятелю. Или ще мога да ти мина отзаде? Как не? Айде, хоп, плюс. Не, не, къде ми е оръжието? А така, дай ми го. Да не ми падне във водата. Я да видим. Заредено ли?
Супер, аз с Томсъна ще влеза вътре и ще ги подпукам. Още е, че тук има ни двама гадове, които няма как да ги оправя без такова, без да ги стрелям. Това не ми харесва. И затова сега трябва много бързо и експедитивно да ги убия и след това да отивам към другата сграда и да търся този свидетел. Газ. Мене ме убиха по много бълъжки начин, в смисъл открих се така и айде край. Оп. Къде си бе? И там се скрива тази гад. Добре, е следващия. Така е, там има още един Томсън, който ще ми свърши страхотна работа. Взимай го да е. Сега тук вече добре дошло. Газ, газ, газ. Дори на нормал пак много лесно могат да убият, ако се правиш на добър и на интересен. Аз много пъти така съм умирал, така влизам директно тук, обаче той бум, бум и край и отстрани още един. И ме правят дармадан. Така, къде е този свидетел, бе? Тук ли си, бе, гад? Заради тебе обикалям тук като малумен. Улиците. Аз ще намеря аз тебе, ще те опра. Добре, не е тук. Не е тук, ето тук трябва да минаме, добре. А, ключалки ли ще отваряме, бе? Добре. What the hell are you waiting for? Shoot this asshole! You're supposed to be protecting me for fuck's sake! Газ. Айде, газ. Я виж какъв скок направи. Сега трябва да го фанеме това преди да избяга. Т.е. смисъл трябва да го убиеме преди да... Изобщо не... Абе, трябва да го убиеме това. Сега ще го настигне и ще го подпукам, че ще му се разкаже играта. Да. Бял костюм с розова кола. Просто е, това е мъж мечта. За всяка жена. Направо нямам думи. Как, изкачаш, мой човек? Оу, ало, поле, дали ще ходим? Яла тук. Чеден, их. Ще отида в някоя такова, в някоя води. Във водата ще падне и ще стане мазал. Затова сега ще го избутаме, нека е тука него. Той да се прекара. Ела тук. Ела тук, мой човек. Ако мога някъде се набие и да се за такова. Айде. За малко да застане някъде, просто е така накриво. Аз ще изляза с Томсъна и ще го смачка. Ама не мога да се завърти, проклетията. Мисля, че не можеш да се стреля от колата. Айде. Обичам ги тия звуци. Айде, тук може и я забия. Не, няма. Ах, няма как да му попреча пътя. Ето къса ще завия сигурно наляво. Трябва по някакъв начин да му вляза. Не бе! А, пибиткаш ли ми? Сега ще ти дам аз пибитканици. Чай го изплашим първо. Чудно. Ай, я изчезви ти от тази розова кола. Искам аз да я покара малко. Айде да ме прифреди ли е, кой е там. Я ви ме на картата къде е. О, той е далеч. Я следваме тук GPS-чето. GPS-а през 50-те години. Чудесно. О, това е добро. Добре се кара тази розова колица. Така, от тук ще следваме, защото има дупки и влезали в водата край. Тия май нашите не можеш да плуват. Айде, Джо и той е с розова кола. Тук ли сме? Тоалет е доста здравичък. Добре, излязахме. Това се управлява хубаво. Тази количка много ми харесва. Много по-добре е. Ой, доста набира, леле. Я да видим как скидва. Оу,
красиво, красиво, много яко. Ей, супер, това направо ти прави кеф, да е така да го въртиш по снега. Леле, колко дигна, бе? 100 ли, 80, а има полиция. Точно сега с полиция не ми се занимава, обаче трябва бавно да карам и това е. Нямам избор. Бавничко, внимателно и това е. С розовата кола. Пам-парам, пам-парам. Тун-тюрун-тюн-тюрун. Е, един ден като си купа кола, защото аз сега нямам. Имам книжка, нали, мога карам, обаче се отлагам. Нямам такива ангажименти, че ми трябва кола. Обаче като си взема кола, така си направя една флашка с тия песните от мафия, от GTI 3-ката и като тръгна на дълъг път, винаги си пускаме така. Но, няма да преминавам закона, нали така? Точно така. Айде, газ, вече мога да отпушиме малко. И вече отиваме при кой? Май ще ходим в кафето сигурно пак, да. Бар. Леко, бе. Ух. Извинете, съжалявам. Не исках. Това на Хенри барчето. Тук и на тоя. Оня е грузноватия. Виме те клошникат. Alright, good job. So, what's happening with Vito? We got him the best lawyer in town. He'll be out in no time. For your crimes against the people of this city and of this great country, this court hereby sentences you to 10 years in a federal penitentiary. Shit! Fuck! What the hell? You said he was gonna get off. First of all, lower your fucking voice. Second, we'll talk about it tomorrow. Not now. Go home and cool off. Then come back in the morning. You understand? Yeah, whatever. Dumb son of a bitch. Who the hell is this now? Yeah. Joe, listen to me. Henry. You hear what happened to Vito? That little cocksucker said he was gonna take care of everything, and then Joe, he goes, shut your mouth and listen to me. Look, I'm sorry about Vito. There was nothing I can do. But you gotta listen. You just made Lucas hit list. What's that supposed to mean? It means they're gonna kill you. That's how it happens, Joe. You must have pissed them off good. You probably got about 5 minutes before the guys show up. Yeah? Let them come. Tell them I can. Oh, what are you gonna do, tough guy? Kill him? And then what do you think's gonna happen tomorrow? Look, you got two choices. You can either skip town, stay and die. And hey, Joe, what you did for me at the distillery, we're even now. Hey, hey, everybody, let's have some fun. You got some balls coming back here. Hey! Look at this guy. Jeez, who ain't changed a bit? What the hell are you wearing? What? You mean my disguise? Yeah, it's about as subtle as a can of nuts. All right, all right. So how's my place? Like I told you on the phone, it's just like you left it. Here's the key. Nice. And how about that job we talked about? Don't worry. I got more than enough work for both of us these days. You want a lift? Nah, thanks. I think I'll grab my own.